Добър вечер на всички! Радвам се да видя толкова пълна зала. От името на целият екип на предприемаческата организация Start It Smart искам да ви приветствам на октомврийското издание на събитието ни Sistory – Successful Inspirational Story. Радвам се, че сте тук тази вечер. Преди да продължа напред, искам само да помоля всеки един от вас да изключи телефона си, защото записваме събитието и имаме нужда от това да няма позвоняне на телефони, докато записваме. Благодаря ви за което предварително. И да благодаря на нашите спонсори, а именно генералният ни хостинг партньор Superhosting, както и аплодисменти. Както и на основните ни спонсори Телерик, Обекто и RPBG. Джордж Бърнард Шоу някога е казал: ти виждаш нещата и питаш защо. Аз мечтая за неща, които никога не са били и питам защо не. Именно за свободата на мечтите ще си говорим тази вечер. Гост-лекторът ни тази вечер, Саша Безуханова, аплодисменти за нея, е основател на MoveBG, гражданска платформа за дебат и общо действие в посока на устойчиво и демократично развитие на България. Тя има 20 годишен управленски опит в Hewlett Packard, където заема различни менеджмент позиции. Последно Саша е директор на направление публична администрация и образование в Hewlett Packard за световните развиващи се пазари. Саша е директор на направление публична администрация и образование в Hewlett Packard. Преди това тя ръководи дейността на компанията по направление публична администрация за Централна и Източна Европа. Над 10 години тя е генерален директор на Hewlett Packard за България, през които извежда компанията като лидер на местния пазар на информационни и компютърни технологии и има водеща роля за привличането на стратегическите инвестиции на HP, която позиционира България на световната инвестиционна карта и днес дава работа на над 5000 висококвалифицирани служители. Аплодисменти за това, просто. Саша е дългогодишен председател на борда на директорите на Junior Achievement България, председател на бордовете на Европейския център на жените в технологиите, Българския център на жените в технологиите, Българското училище за политика и Техническия университет. Сега забележете, тя е назована дигитална жена на Европа за 2013 година. Също така е носител и на редица други национални и европейски награди за нейния принос към общественото развитие. Моля за вашите аплодисменти за Саша, искам да я приветствам на сцената. Добър вечер! Много съм щастлива, че ме поканихте. Много се радвам, че сте тук всички заедно и че сте много. Защото вярвам, че вие сте хората, които носят промяната в България и виждам, че вече има критична маса, която може да обърне тенденцията. Затова ми се иска да поговорим днес как се обръщат трендовете, дори във времена, в които ни изглежда трудно, безперспективно, безнадежно. Дори тогава ние мечтаем. Всъщност мечтите са в основата на развитието на света и аз лично вярвам, че те трябва да съпровождат хората, нас през целия ни живот. Мечтата на човека да лети е причина за това днес да имаме самолети. Мечтата на Айнщайн да прагматизира квантовите измерения доведе до това днес да извлечем по научен път Божията частица. Пак мечтата на Мартин Лутър Кинг да има равноправие между бели и черни хора доведе до изцяло нов ред в света, в който днес сме свидетели на това, че Америка има черен президент. Мечтата на момчетата от UCLA и Станфорд създаде интернет.
Дали това са мечтатели, аз не мисля. Това са хора, които са вярвали в идеите си. Хора, които последователно са работили за това, което за другите не е било очевидно. Тези хора са предприемачи. Предприемачи в науката, в социално-икономическата сфера, в бизнеса. Те са такива, каквито сте вие. Вие правите заявка за това. Вие сте предприемачите на утрешния ден. Вие сте хората, които се готвят да променят света. И затова за мен е много важно да споделя днес моя опит и моето виждане, с което мисля, че ще мога, може би, мъничко да ви поощря или да ви стимулирам. И затова избрах да говоря днес за мечтите и за свободата. Защото свободата е средата, в която ние можем да творим. И свободата е тази, която ражда мечтите. Тя е техния дом. Също така, мечтите, когато са реализирани, ни дават куража да вярваме в свободата. Те ни дават самочувствието да живеем живота, който избираме за себе си. И на мен ми се струва, че ако ние гледаме на света и на живота си пред тази отправна система и си позволим свободата да живеем живота, който избираме, ние можем да допринесем за света. Но още по-важно, ние ще бъдем щастливи хора. Света, в който живеем, е специален. Днес се случва една много сериозна трансформация, на която ние сме свидетели и в която ние участваме. Света край нас има нови аксиоми, той има нови формули и те се случиха заради интернет, заради глобалната свързаност. Днес индустрията и обществената среда имат съвсем различни измерения. Пак заради интернет дойде ерата на формалното лидерство, което беше подменено от неформално. Света, в който живеем, дава пространство за нови идеи повече от всякога. И го казвам като рамка на днешния ни разговор, защото вие сте хората с идеите. Вие сте хората, които избират да върват по пътя на творчеството, на свободата и на мечтите си. И за да осмислим за това, кой е верния механизъм, кой е верния път за нас, ние трябва да видим какво се случва в този свят на промени. В този свят всичко е ново. Затова всъщност старото с такава страст брани позициите си. Всъщност ние имаме нови икономически модели, в които глобалните корпорации, затворените фирми отстъпват място на отворените компании, които като че ли не изглеждаха видими на фона на онези разпръснали се из целия свят компании. Днес Амазон заема ключови позиции пред големите корпорации като Microsoft, Cisco и HP. Кой би го помислил преди 5 години? Това е едно време, в което лоялността към бранда вече не съществува. Новото решение на един клик разстояние от традиционния продукт. Всичко се сменя, сменят се и участниците в този процес. Аз съм сигурна, че тук в тая зала стоят хора, които ще имат утре техния бранд до големия и ще бъдат следващия български телери, който ще се продаде за 280 милиона долара. Защото предприемачите нямат резервирани кресла днес. Идеите обаче побеждават и намират път. В това е вашия шанс, в това е нашия шанс като държава, която географски изглежда малка, но е голяма заради интелекта и заради таланта, който носим.
В битка между старото и новото са и социалните модели в света. Ние виждаме, че политическите системи от миналото, тоталитарните системи паднаха заради интернет за 5 години. Това се случи пред очите ни, това се случи в нета. Ние гледахме революциите на Майдан в Украина и в Турция. Ние бяхме участници в българската промяна, революция, протест, искане за това статуквото да отстъпи мястото на настъпващото ново през цялата минала година. Има изцяло нова парадигма за това как социално-икономически се конструира света. И колкото и да изглежда неперспективно, колкото да изглежда страшно за много, аз съм сигурна, че тук вашата генерация, хората, които сте тук, други, които мислят в перспективата на промените и владеят инструментариума на новия свят, ще победят пред статуквото. Ние живеем в свят, в който формулата за просперитет е солидарност и партньорство. Вие сте генерацията, която разбира този свят. Вие владеете този инструментариум. Вие сте заедно във Facebook, вие сте заедно в бизнесите си, вие споделяте, вие преживявате заедно. Вие носите тази нова концепция и нов код. И шанса за успех на вашата генерация е много голям. Аз лично съм много окуражена и съм спокойна за това, че България, която днес изглежда като че ли доста провинциална, политически безпътна, с ниски места, да не кажа в много от тях последни в европейски и световни статистики, най-нещастната нация според статистиките за индекса на щастието. Аз мисля, че всъщност това е една картина на повърхността. Това е проекция на миналото, което се опитва с последни усилия да поддържа авторитет, да бъде видимо през медиите, през инструментите, с които владее, докато отдолу покълва и се развива една съвсем друга среда, една съвсем друга философия и перспектива за живот в България. Ние виждаме вас, предприемачите, които нямат бариери. Тук солидарността се случва, независимо от това, че има и Smart It Start, и Startup, и Eleven, и Launch Hub. Това е една общност от хора, които обменят и създават заедно. Ние виждаме един съвсем различен нов подтик на хората да участват в социалното изграждане през доброволческа работа, през създаване на нови малки организации с добри идеи. И вярвам, че това е добрия сюжет за България, че има съвсем друг път и друга перспектива и вие сте носители на тази нова линия на живот, на тази съзидателна посока за държавата ни. И понеже сте предприемачи или кандидат такива, ми се струва важно да ви кажа какво аз мисля за предприемачеството, което вие сте избрали като свой път и за каквато отговорност в живота се готвите. Всъщност, за мен предприемачеството не е професия. Предприемачеството е философия на живот. Ти можеш да работиш в държавната администрация и да бъдеш предприемач, да бъдеш новатор, да бъдеш човека, който променя моделите. Можеш да бъдеш човек в науката и да изобретяваш, със сигурност в бизнеса, където новите идеи раждат новите продукти и успеха. Но предприемачеството е нещо повече от това.
Предприемачеството е една философия на живот, в която риска от това да реализираш идеите си, приемането на това, че има загуба, има и победа, има втори път, в който ти трябва да и можеш да продължиш. Средата за обща работа, за солидарност, за общо учене, това са едни модели на мислене, които в България са всъщност много млади. В България предприемачеството е все още в тинейджерска възраст и то роди добри резултати дори и за този кратък период. Аз ще ви разкажа една история за една мечта, която познавам добре и ми се стори интересно да споделя с вас. Тук на този слайд виждате гаража, в който през 39-та година две момчета, които тогава са студенти в Stanford University, изобретяват инструмент в този гараж. Днес пред този гараж стои един голям камък, на който пише: тук се създаде Силициевата долина. Тези две момчета са Бил Хюлет и Дейв Пакърт, компания, която аз познавам добре, история, която знам от личния си опит. И реших, че там, където сте вие днес, може би е добре да ви разкажа за това как тръгват предприемаческите идеи. И че дори най-големите, когато аз преди година напуснах HP, компанията имаше 150 милиарда долара оборот, дори най-големите са тръгнали от гаража. Дори най-големите идеи са тръгнали от гаража. Това е днес Силициевата долина, тази, която всъщност има старта си в един гараж. И ако си мислим, че да създадеш една среда, в която идеите се инкубират и се раждат и се индуцират взаимно, е въпрос на правителствена програма, то може би мислим ограничено. Силициевата долина и българската Силициева долина са продукт на нашето желание да поемем риска, да споделяме, да създаваме и да живеем в една екосистема на обмен и на съзидание. Затова си мислехме преди 10 години, малко повече от това, с няколко ентусиаста, в как така в България да се случи Силициевата долина. Това беше мечта, понеже говорим за мечти тогава, изглеждаше утопия. Тогава ние се събрахме, направихме една стратегия за конкурентоспособност на България, цялостна програма, която включваше много различни мерки, много различни участници и тръгнахме по света да пътуваме. България не беше позната и имаше много малко чужди компании, които основно правеха своя дистрибуция на продукти. Не знам колко научиха от нас за България, но със сигурност ние много научихме от тях за това какво означава да има среда, в която да се развива една индустрия. Днес България, 10 години по-късно, е Силициева долина. Тук са всички големи корпорации. Те имат свои лаборатории, имат свои големи центрове за работа. България днес е първата в Европа най-популярна аутсорс дестинация според изследването на Ейти Кърни, което беше публикувано преди две седмици. Вие всички съществувате, Started Smart, цялата среда, която инкубира мечтите на младите хора, която възпитава, която създава
нови модели на мислене, която дава свобода и която подпомага това да бъдат реализирани мечти, която подпомага да бъдат реализирани мечтите. Всичко това съществува днес в България.